Същността на метода плазмотерапия се състои в инжектиране в организма на човека на фракция от кръвта плазма, което позволява да се стартира процес за обновяване на клетките, т.е. това представляват едни растежни фактори, които позволяват възстановяване на разкъсания хрущял или диска, който се намира между самите прешлени, както е всъщност при дисковите хернии. По време на процедурата от пациента се взима кръв от 9 до 36 мл. За получаването на плазма, имаща високи терапевтични свойства, е необходимо специална обработка на кръвта или така нареченото центрофугиране в специални биотехнологични проветки. Най-честите показания, при които се прилага плазмата, това са дисковите хернии, тъй като ние сме и такъв център специализиран за дискови хернии, най-често при тези случаи го използваме, но освен това плазмотерапия може да се използва и при фрактури на гръбначния стълб, както болки в шията, мигрени, главоболия, също така при увреждане на сухожилия, мускули, както и разкъсване на ставни връзки. Всъщност това, което очакваме от плазмотерапията, това е възстановяване на дисковите между прешлените или хрущялната тъкан, както и ставната течност. Обикновено се ускорява рехабилитацията след процедурите, след операции, най-често след травми се получава един много бърз възстановителен ефект. Силва се регенерацията най-често на клетъчно ниво. Това дава възможност да се увеличи подвижността в ставите, както и подобряване на кръвообращението, обмяната и други.